Здравейте, приятели! Аз съм Николай и днес ще правим оцеляване в Майнкрафт, трета част. В миналия клип ви казах, че ще си направя къща, ще ви я покажа. И сега ще покажа къщата. Чакаме. My Word. Надявам се да не е нощ. Все пак. Това е къщата. Събрах много дърва, направих стъкло, разбрах как. Просто взимаш фирма и едва ще отдълга и правиш стъклата, като беше една фирма. Брат ми, обаче я забравих и я загубих някакво. Сложих я някъде там за стъклата. Стъклата ги запазих, обаче не взех и фурната и да. Тук е една време. Направих си легло. Не е само нещо. Ето там имах крипър, който не е хубавата къща. Сега ще ви я покажа. Ето така изглежда. Така така. Бива се къщата и изглежда отпрема. И сега не знам какво ще правя. Тук нещо дървено качечена вратата нещо. И така вече има вода, отгоре, дървенцата ми излизат. И сега има вода, обаче не знам защо не е вода. Не е ли така се случва, как да ли беше. И сега например, няма никаква вода, тук той бъде само при вода трябва. И то почва. Не чуя думи крипъра хора. Защото няма. Аз съм професионалист. Да, гледайте това крипър. И отгоре има такова. Къде е сега крипърче? Всяко тяга. Той се скри. Тук там. Учвай ме преди да го убием. Тук нещо става. Учвай ме да го пребием. Хора. Крипърче. Ето гърна. Тази като съм професионалист. Сега не знам какво да правя. Имам къща и всички това. Искам да ядем, не да бъде път площ. Се един обаче не бъде смет. Хора! Заклещен съм! Кирка! Вече не трябва да се прави са каменни кирки. Може да бъде някаква друга мина. Сега отивам горе да копаме за ЕТП. Камък. Там гърмосата не такава от кирка от такива парапет или такова, а от камък кирка.
Оле! Сега става намеря диамант. Представяте ли си? Това. Още малко става нещо на просто. Тук цепим и откривам диамант. Изберем. Ако стане... Fucking trap me, другите. Сега ще купаме тук. Сега цепим така. Вече може да спрем меча в малцата. Да не свърши кирката. Купим нагоре. Оставим пъти. Кирката. И напарят, да се сбим с него. Вот така. Искам да мреша, бре. Дига, аз ме удара. Аре, ела тука, бе. Аре, ела усъпка. Аре, ела. Ела. Аз не се десни. Други още събираме. Още. Имаме малко. Сега спрем меч. Два. Каменни меча. Една кирка. Колко ще вземем? Колко стигата? Отбор. Вземем и да слагаме ето. Да вземем и лягаме да спорим. Окей. Вземем. Отиваме за лъчите. Всъщност не отиваме за храна. Отиваме за храна. Ето. Дават. Благодаря. Малките крави няма да ги убием, нищо ни дадат. Дадат където вижте сега. Убивам, обаче нищо ни дадат. Айде бе. Убивам. О, да убива, бе. Нищо ни дадат. Айде, ладе. Къде избяга, бе? Айде, добре, аз... Как да... Ето, нищо ни дадат. Прасета. Вчера между другото видях Ендерман. Вчера пак великодушите видях Ендерман. Той умираше от дъжда. И го гледах как страдаш. Мисля да се направя, а не... Макса, бе! Ти си моя фан. Той ме обикна. Той ме заобича.
Бе, моля даш напред. Владе? Владко къде? Трябва ми... Не знам как се прави. Open. А от кожа нещо се правиш. Чакайте малко с хора. Сам. Махам за това кой. Че в къщата. Да се направим да я сложим и да я пазикат малко. И ще го сложим дома, като дома се ми бъдете. Come on, okay. Да. Къде? Няма нищо такова. Не можем да го направим. Ако открием, не трябва ли кожа нещо? Къде ти? Не знам. Това беше хора, този клип, надявам се да това беше хора, надявам се да ви хареса този клип, който така да лайк, абонирайте се и до скоро. Геймплей!